Здравейте! Вие отново сте с Националната лотария, шоуто, което след Деня на лъжата празнува Деня на парата, а кулминацията на нашето тържество идва под формата на 2 милиона и 400 хиляди лева, които сме приготвили за днешния финалист Колю. Плюс екскурзия, плюс чисто нов автомобил, ето там на мое ляво, ваше дясно. Всичко това можем да приготвим и за вас, стига да си набавите билет, например мега пакет, с който имате най-големия шанс за солидни печалби. Тонове пари, килограм злато, 10 грама ключ, който е ключ за нов апартамент всъщност. Е тия работи. Колю, представи ми се, моля ти се. На 65 години. Пенсионер ли си вече или още си работи? Няма, сега парите ми трябват за пенсията. Аха. Защото имам 12 загубени години в Либия, но просто не ми се зачитат. Наистина ли? Да. Сега ще компенсираме цялата тая работа. Ето сега да видиш как става тук пенсионния фонд. Гледай. Оха. Да. Пенсионен фонд. Национална лотария. Това е нашето колело от 100 хиляди лева. 200, 250, 500, 1 милион и един чисто нов сектор. Печалба за цял живот. 20 години по 10 хиляди лева всеки месец. 2 милиона и 400 хиляди лева. Абсолютен рекорд. Давай, аплодисменти за Колю. Ти върти. Смело. Така. $150 хиляди лева. Не е лошо. 150 хиляди лева. Това е сумата, която ще помоля Рая да ни отброи. Така с пръстенцата. През това време искам да кажа на уважаемите зрители, че остават броени дни до теглянето на следващата голяма месечна награда в VIP клуб. Прекрасен лек автомобил. Само докато го гледаш, ти се вдига адреналина и тестостерона. И има си всичко. Системи за предупреждение при напускане на лентата, системи за контрол на лягане в гумите. Само система Drink and Drive няма, но затова вие, нали, ще мислите. Ако искате точно вие да го паркирате пред блока, влезте в VIP клуба на нашия сайт, регистрирайте непечелившите си билети или квитанции и играйте на сферите и се включете в жребия. Сега, виждам, че машината за броене на пари вече е преброила. Гледай какво става. Заповядайте. Желая ви успех. Благодариме ти, Рая. Благодарим ти. Ние с тебе ще им побаем малко сега, докато Рая преброи още едни пари. Това са 2000 лева и са за Петър Петров от Пазарджик. Заповядайте, това е голямата ни седмична награда от играта Втори шанс. Честито със здраве да си ги харчите. Дами и господа, на екрана виждате имената на останалите късметлии, които през тази седмица си спечелиха различни